Как да се заредим енергийно? Как да набавим тези ресурси, които ни трябват в ежедневието ни, да творим? Едни от тях са въздуха, водата, земята, огъня. Усетете през душата си от какво имате нужда. Дали да гледате водата, дали да усещате как въздуха гали повърхността й и това ви успокоява. Дали ви харесва да гледате слънчевата пътека и да се огрявате на огъня, който се излъчва. Или отново да влезете в спокойствието на въздуха и на водата и на тяхното взаимодействие. Отдайте им се. Вдишайте ги. Доверете им се. Те са част от нас и ние сме част от тях. Те могат само да дават. Усещате ли въздух през тези нежни вълнички, които образува повърхността на водата? Усетете го. Вземете от неговата нежност и неговата сила.